Хапва ти се нещо сладко, искаш да е здравословно, ами тогава изгледай тази рецепта за тази невероятна торта. Здравейте, мили хора! Днес ще си направим една тортичка, изключително лесна и бърза, с овесени ядки, топло прясно мляко, 2 банана, 2 яйца, малко какао, бакове и ванилия. Гледайте! Първата стъпка от направата на нашата тортичка е следното нещо. Овесените ядки да ги залеем с топлото мляко и да ги оставим така 15 на минути. Тоест, докато направим останалата част от продуктите за самата торта, това ще е напълно готово да го добавим към останалите съставки. И така, 2 банана ги обелваме и ги намачкваме. Добавяме 2 яйца. И отново размесваме да стане една хубава консистенция, по възможност колкото се може по-гладка. Добавяме 3 супени лъжици какао. Ето така. И една супена лъжица бакпулвер. Отново разбиваме, и ванилия. Хубаво да се разтворят съставките, особено какаото. И така, към готовата шоколадова смес си добавяме и готовите умекнали овесени ядки с млякото. Отново разбъркваме всичко. До еднородна смес. След което ще изсипем в формичка за печене, послана с хартия за печене и съответно намазани страните, за да не налепва с при мен и кокосова мазнина. И така, ето, сместа е готова да бъде излята. Печем в предварително загрята форма до готово. Блата ни се опече, изглежда ето така, а след малко ще видите как ще украся самата тортичка. И тортата вече се опече, изстуди се и сега ще извадя от формата и ще я украся. Украсим с шоколад, който е на капки и е разтопен с топло мляко. И ето така просто ще я украся с като Пикасо. Ето и готовата торта. Да ви е сладко!